създаване на установена последователност от действия за вас и детето. След като се приберете вкъщи с бебето, не бързайте да се връщате към стария си начин на живот. Разчитайте на помощ на партньора, семейството. Нормално е да се чувствате уморена, изнервена. Тялото ви е преминало през голямо изпитание и вече се грижите за още един човек в семейството. Бъдете търпеливи, дайте си време. Много скоро новият човек ще стане част от вашето ежедневие и животът ще изглежда по друг начин.